questo anno, ecco, e le sei godini, vedete, няма право да се завърна тук. Съм живял и другаде, нали, далеч от България, но тази фраза на Цицерон ми се струва съвсем логична. И като аз с годините вече, още повече, защото всеки път се чувствам по-добре тук. Нарочно избягваме така, минаваме тези 49 години и 9 месеца изгнанничество, за да се концентрираме върху българската история. Пристигнахте в България, така не се ли чува? Добре, ще го държа. Върнах се с триумфално. Всички спомняме, той е 25 май на 1996 година. 5 години по-късно станах министър-председател на България. Имахте ли някакви съмнения, че министър-председателството ви ще се отрази на царския имидж? Преди да отговоря на въпроса, ви ще кажа, днес като идвахме насам с царица, си говорихме в колата, защото си припомнихме тук някои от сградите, тъкмо деня, в който се върнахме и пристигнахме за пръв път във Варна, където ни посрещнаха по такъв незабравим и чудесен начин. И така минаха някои от картините пред очите ни. Но това за имиджа, знаете, напоследък и въобще така времето е, може би, подобно да се държи всичко имидж, политично, коректно или друго. Едва ли е минало през главата ми това дали ще бъде важно за моя имидж да стана премиер и всъщност да слеза с едно стъпало от учредената ми, от историята, да не кажа от провидението, роля. Но, от друга страна, виждайки резултата, който се получи в изборите, щех да имам винаги, да ми остане усещането, че подменил волята или желанието, надеждите или да го наречеме дори очакванията, ако бех останал така на втори план и бих посочил някой за премиер. И затова, считайки, че в крайна сметка толкова години съм мечтал да бъда по-полезен на България, защото в изгнание нямаше буквално, а няма да кажа ден, но седмица, в която да не е имало някакво събитие, да съм приял някакви български мигранти, да сме помогнали на едни или да сме обикаляли българските колонии, както се наричаха общностите тогава и света. Но всичко това го правих, ама с ограничението, че беше извън родината. Така че когато вече се появи тази възможност или ми се наложи, ми нямах избор. И още веднъж, това е част от тренировката на държавни глава или на царя да служи. И в този момент усетих, че беше настъпил именно момента да служа директно и на една много-много, как да кажа, на едно много отговорно място или ведомство. Но счетох, че с тази, може би,
саможертва, може да помогна и да допринеса с нещо за доброто на страната.